Здравейте, аз съм доктор Бостанжиев и от дълги години се занимавам с това да подпомагам интимни двойки да имат възможно най-пълноценен сексуален живот. В тази област, в която работя, отдавна вече има тенденция хората да се занимават не толкова с проблемите, с негативните ситуации, които възникват, а превентивно, предварително да вземат мерки, така че да постигат най-доброто. Затова това послание е към тези от вас, които са перфекционисти и които желаят във всяка своя изява да дадат най-доброто от себе си. Именно за тях продуктът "Тайната на мъжкото удоволствие" дава чудесни възможности за перфектна изява при обстоятелства, които по един или друг начин могат да създадат някакви рискове. Примерно при хора, които са в нова връзка, които за пръв път създават интимна ситуация, много често тревогата, притесненията, факта, че партньорите не се познават достатъчно, не знаят реакциите си, очакванията, предпочитанията си, прави така, че мъжът може да се стъписа и това да не му позволи да покаже най-доброто от себе си. Затова подкрепата, която дава "Тайната на мъжкото удоволствие" е една чудесна възможност с летящ старт да започнем нашата връзка и да направим така, че оттам насетне развитието ѝ да бъде възможно най-доброто. Същото би могло да се случи и с хора, които са особено чувствителни към всякакви колебания в сексуалната си активност и много често, когато са пинали повече, когато са изморени, всеки от нас изпада в такива ситуации, трудно преживяват моменти, в които не са се представили по най-добрия начин. Дори да имаме малко съмнение, че в дадена ситуация може да преживеем нещо подобно, достатъчно е да използваме тази подкрепа, защото капсулките, които се съдържат в този продукт, могат да се взимат и непосредствено преди сексуален контакт, така че часове след това да дават една много добра възможност за перфектна сексуална изява.